Remember, this is what I was telling you about the dark arts. They come with a cost. You may well regret making this choice. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. Oh, wow. Imperio! О, боже. Подчинихме Оминис. Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. О, боже. Какво ни стана? Какво направихме? Come on. Хайде, Себастиан, идвай. What did you do? Какво направих ли? Imperio. Каквото It was беше the нужно. only way to get out of here without a fight. Ominous, I'm sorry. Sebastian, we have to go. Хайде, Себастиан, по-бързо. Здравейте, приятели! Здравейте и добре дошли отново в поредния епизод с приключението ни в играта Hogwarts Legacy. Както виждате, зад мен са Нати и Майка и професора по пророкуване. И ученици започват да идват очевидно за час, но както и в последния епизод, на мен ми стана доста интересно. В този отново ще продължим с страничните квести. Отвориха ми се отново 3. Знаете, последния път Нати каза, че иска да говори с Майка и за да смекчи обстоятелствата, при които правихме няколко бели с нея, нищо. После ще говорим с Попи в Hogsmeade, за да видим какво ще правим с драконовото яйце и накрая отново ще се срещнем с Себастиан в Андъркрофта, защото той ми каза, че е намерил нещо. Свързано с крипториума на Салзар Слидерин. Вероятно, може би ще научим още някой от непростимите проклятия. Ще видим. Но нека първо да говорим с Нати и Майка й. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. Oh, But wow. Mother! My little gazelle, you are well intentioned, My little gazelle. but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabilaland, Father would still be with us. Oh. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. Карай се малко, So Майка й. frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, Ooh. so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus. О, тя е анимак. And it is in Вау, my супер. gazelle form that I have been able to wander the highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Аха, това е невероятно. А как стана анимак? Практикуваш ли честно? Можеш ли да си избереш формата, в която да се превърнеш или какво е чувството? Страхотни въпроси, на които съм сигурен, че Нати ще ни отговори, но просто сме удивени, така че... Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Добре, може би пък майка ти е права или... We can't allow your mother to stop. Не може да позволим на майка ти да ни спре. Или пък майка ти е права, все пак не искаме да поставяме Нати в позиция, която може да пострада. Майка е права, все пак е майка, загрижена е за нея, така че... She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you?
You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Вау. Thank you for being here during that rather awkward conversation. За нищо, Нати. Помогнахме ти, надявам се. И ти на нас. И тя си тръгна. А пък ние изпълнихме този квест. Изглежда. Дали? Мисля, че да. Окей. Нека да проверя само. Да, изглежда, че сме го изпълнили. Добре. Говорихме с... не. Така. Виждате, че имаме основните квести. Все пак трябва да говорим с гоблина, който предавахме шлема, и да се срещнем с Себастиан. Този път нещо друго ще правим с него. Но аз искам да отида и да се видя с Попи, за да видим какво ще правим с това драконово яйце. Знаете от последния епизод. Найс. Hogsmeade зимата. Не знам дали съм ви го показвал. Изглежда готино. Пълния с живот. Вау. Хората се ловят риба там и прочие, но ето я, Нати. Попи, простете. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. Изследване ли? Какво ти праща баба ти или какво изследва баба ти? Също са страхотни въпроси, които ще пропуснем за сега и ще кажем и ще питаме. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Много добре. Как се проследява дракон? Също е добър въпрос, но... Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. Добре. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Добре. Нека да последваме Нати и да отидем при драконицата с загубеното яйце. Here we are. Ето ни. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. Okay. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Да, нека да й върнем яйцето. Това звучи опасно, но това звучи достатъчно просто. Хайде, ние сме смели. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Веднъж за винаги. Защо да не задържим яйцето или... Какво точно? Къде точно ще носим яйцето? Не. Нека да видим. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Добре, ще се движим пеша. Хайде. And one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Аз също съм готов, Попи, водиме. Може би насам. Окей, този път тя ще ме следва. Чувате ли я? There she is, above us. Ето е над She did нас. make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Какво? Добре, нека да отидем до гнездото й. Пък да видим дали ще успеем да се справим с дракона. Попи каза да не я ядосаме, да не летим, да се движим пеша. И без това е доста изнервена от това, че беше открадната заедно с яйцето й. Вау. Окей. Виждате я. Няма яка. Вау!
Да, ние ще го върнем. Надявам се. Айде, докато все още я няма да се запътим насам. Леле, не съм бил тук. Уоу, това май е кръв. Може би трябва да се качим горе, да? For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. Може би ще е добра идея да си прикрием. Я да видим дали Попи също ще се скрие. Мисля, че дракона е някъде наблизо. О, дори има вълци. Няма да ни забележат, надявам се. Дарк Монгрел. Ще се опитаме да не всяваме много паника, но ако се наложи, ще ги поизбием. Те може би ще могат да ме надушат. О, какво е това? Още едно скрито местенце наоколо. О, да. Има и ковчеже. Естествено, че ще го видим. Явно това е един от лагерите на полчерите, които са следили дракона, преди да го отвлекат и да откраднат яйцето. По дяволите, отново инвентара ми е пълен. Секунда. Добре. Не виждам нещо друго, което може да вземем, но вижте този череп. Сигурно се на някой дракон бил. Хайде, Нати, смен ли си? Вълците къде останаха? Ето ги там. Те са до моста, не ни надушват към момента. Вау, как му светят очите в червено. По дяволите. По-спокойно. Я да видим какво има тук. Мъртви полчери. Още част от лагера. Те са като пазачи тези там. Ела насам, Нати. Попи, боже, как само им бъркам имената, нищо. Интересни структури. Нека да разгледам тялото на този полчер. Има бележка. Where are you, Smithy? Thought you were joining us in Borneo. I know you have your hopes about the fighting ring, простете. But the true galleons are in Acromantus? Акромантите, това са големите паяци, май. You wouldn't believe how much Violet and I made a few days ago. Not to mention Borneo's not half bad to look at. Anyway, we'll be moving on soon. Egypt, perhaps. It's such a relief not to be weighed down anymore. See you soon, Angus. Вау, приятелите на този полчер. How charming. They keep in touch with each other. Добре, докато вълците са там, ние ще се промъкнем. Тук по моста. Ето е отново. Вау! Зашеметяваща е, но от дистанция, да. Добре, ще поправя този мост набързо. Точно така, фантастично, разбира се, Нати. Попи, боже. Още един път ти объркам името, ще е за първи. Добре, приближаваме се напред, не вдигаме шум, не привличаме вниманието на дракона и на вълците. Макар че малко бавно се движим прикрити по този начин, съм сигурен, че е по-добрият вариант. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. Дяволите. How lucky for us. Добре. Така, мисля, че наближаваме. Тук някъде трябва да е гнездото на дракона, което трябва да поставя яйцето незабележимо и да изчезнем, защото не ми се иска да ставам закуска на дракон. Още един лагер. Да, внимай. Трябва да се хвърлим леко тук. Вау, доста се хвърлихме дори. Поубирам това по пътя, приятели, знаете, все пак сме скавенджер. Окей. Хоп, надолу. Хоп, надолу. Тук има нещо огромно. Какво е това същество? Трябва да внимавам. Грабхорн. Дракона е взел това грабхорнче и може би ще искал да го изяде. Вау!
Готини местенца наоколо. Аха, още едно ковчеже. Нямаме място обаче, нали? Да, точно така, секунда. Я да видим сега. Добре. Ще се запътим към, може би, последната ни локация. Тук с дракона, не съм сигурен. Нека да видим. Хоп, надолу по стълбичките. Дале. Много по дяволите. Естествено. Самият дракон идва тук. Охо. Изглежда брутална. Надявам се да не ни нападне, но ще видим. Вау! Get past the dragon and closer to her nest. Така. Някак си. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Вау! Добре, ще трябва да минем под нея, очевидно. Ще изчакаме да удари с огън. Така. Мисля, че до тук добре. Ами сега. О, чакай, Попи. Това ще е малко напрегнато, приятели, но... Watch out, it's her domain. She'll make sure we know it. Добре. Оу, подяволите. Охо, това ще е интересно. Ще изчакам още един удар, хайде. Keep at it. We've just got to make it to the next. Вау. Определено не ни улеснява. Охо. О, дяволите. Нищо, ще се справим. Да изчакам още един път да удари. Хайде. Добре. Not a warm welcome. It's a little too warm if you ask me. Не е топло посрещане, по-скоро е по-топло, отколкото се очаква. I don't suppose she listened to reason. Йоп, ето е отново. I normally try, but we're well past that. Добре, хайде, Попи. Още веднъж насам. О, Ashline Direct, окей. Get to that opening below her. Да, ще отидем под нея. Секунда само. Тя ще ме изяде по дяволите. She's О, leaving. Quickly. тръгва си бързо. Страхотно. Добре, нека да видим дали сме на правилното място. Този дракон. О, There's the nest. We're almost there. почти сме там, но... Само да отворя това ковчеже. Добре. Хайде, насам. Вау. Доста кости има наоколо. Определено не е добра поличба, както се казва. Why is every bridge here broken? Защо всеки мост тук е счупен? И аз това се чудя, но ще го поправим. Reparo. Много не бива в тези магии. Супер, нека да продължим. Надявайки If we се. just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Добре, нека да върнем яйцето й. Ето тук ще го поставим. Супер. О, по дяволите. Дойде си, мама. Здравей. Спокойно. Спокойно, момиче, спокойно. Вау, Попи е убийствено спокойна. Взе си яйцето, добре. И отлита към залеза
Право е, Попи. Щях да се накъм тук. That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Да, странно, а можеше да ни изяде. People don't give creatures enough credit. She tried to kill us. Опита се да не убие, но нормално. Ще отговорим с първото, естествено. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Не е точно така, Попи. Интересно ми е да си прекарам времето с теб. Нека да видим. Not at all, but I am ready to head back. I'm not ready to leave. Много не съм готов да си тръгна. Not at all, but I'm ready to head back. Я да видим, ако отговорим второто, какво ще се случи. I was hoping to look around for a moment, if you don't mind. Take it all in. I suppose we could catch our breath. Добре, може I'm да се ready помотаем whenever тук. you are. И когато говорим с Попи, ще успеем да се върнем, но вижте всички тези руини, които трябва да се изследват, защото тук ще има много неща за откриване, сигурен съм. Добре, ми ще сме готови да се върнем. I can't believe any of what just happened. Still taking it all in. No, I think I'm ready to leave if you are. I am. After our dragon rescue at Horndale Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless What? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. How could I have been so blind? Така, приятели, след приключението ни с Попи, е време да се срещнем и с Себастиан. Ето тук в другото тайно помещение. Естествено имаме доста странични квести. Но се насочваме ето тук в Андъркрофта, за да се срещнем с Себастиан, да видим какво има да ни казва той. Тук сме. Къде си, Себастиан? Какво намери? Четеш книгата. Така ли? Я ми кажи. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Окей. Така. I regret using Crucio. Ние още не сме го използвали, така че I agree, we did what we had to. Да, прав си. Направихме каквото беше нужно. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Щом си казал, I won't say a word, we should tell Ominous. Той каза, че не иска вече да се сбърква с нас, така че няма да кажем на никого. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Добре, Себастиан. Окей. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. По дяволите. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. Oh, I heard diavolo. everything.
You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? Охо. I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Оминус ни хвана, когато казахме, че няма да го забъркваме в нашите нови приключения. Леле! Леко, Себастиан, леко. Я да говорим и с него сега. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. О, по дяволите. Не, какво се случи с тях? Не, трагична загуба наистина. Poor Anne and Sebastian. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I can't lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Да, но тя му дава надежда пък на Себастиан. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. Oh. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. Окей. It would mean a lot. Все пак са приятели. Добре. Говорихме и с Себастиан, и с Оминис. Няма сега да го мъча момчето с Круцио. Въпреки че бих могъл. Добре, оказа се като интересни странични квестове. Себастиан е намерил някаква дребна реликва в описанието на книгата на Салазар Слизерин и ще тръгне след нея, вярвайки, че евентуално би намерил магия, която да обърне проклятието, което тежи върху сестра му и по този начин да излекува и спаси. Оминус обаче се страхува, че ще си навредим доста, ако следваме тези неща, които Салазар Слизерин е оставил. Аз пък искам да науча всичко, така че ще следвам за сега Себастиан, но пък може и да казваме на Оминис какво правим, не пречи. Имаме и доста, трябва да съберем картините тук. Била си игрицата. Вие какво мислите? Дръснете по някой коментар. И така, ще изчакам Себастиан тук, за да видим какво ще се случи. Anne is getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Колко интересно, Себастиан ни изпрати писмо. Аз сме тук, за да изпълним нещо друго, заедно с него. Виждате, ако отворя квест линията си, най-вероятно да. Поканил ни е в... ще научим Империо тук. Вече се колебая. I should talk to Poppy and find out why she left so abruptly after we returned the Dragon Egg. И това ще направим, но вече е късно. Ще отида при Себастиан отново, но не тук, защото Себастиан е на две места едновременно. Ето го тук пред мен, готов да започне един от основните квести, но аз ще отида до селцето му Фелдкрофт. За да говорим с него, изглежда, че сестра му е зле. Доста е далече това виждате, но аз мисля, че имах отключено Fast Travel, че тук някъде. Да, ето, страхотно. Ще отида отново при Себастиан, който е на две места едновременно, като някой протон entanglement, quantum entanglement нът. Окей, малко е вечер, но това не ни пречи. Хачвам се на метлата. И тръгвам веднага при Себастиан. Искам да науча и Империо, и Авада Кедавра. Колкото по-бързо, толкова може би добре. Защото ми се иска, може би, с по един удар да свалям моите опоненти. Ще е брутално. Ето, виждате още Мерлин траучета. По-спокойно, я да видим. Фелдкрофт Катакомбс. Себастиан, къде ще ме водиш, приятелю? You're here. Good. Тук съм, да. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here.
As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. Добре. Някъде изследваме заедно катакомбите тогава. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Да, но Ominous той would be знае какво livid if he правим. knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Добре, нека да влезем в катакомбите. Сигурно ще е трудно, но може и да оцелеем. Но пък ще е тежко предизвикателство. Сега си влизаме в дънжън, приятели. Супер. Готов съм, имам огнени магии. Представям си какви същества ще има наоколо. Себастиан, дръж се. Моето момче ме следва. Няма, приятели, не се притеснявай. О, паяци, добре. Expelliarmus! Confringo! Defender! Окей. At least now we know we're not alone in here. Да, поне вече знаем, че не сме сами. And the rest of the tomb will be insect free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Я да видим, тук има някакви скрити неща. Със сигурност ето до там може да скачим. Я да видим. Confringo! О, да, изгорих я. Така че, Себастиан, ако обичаш, би ли се поместил? О. Ой, това изгоря. Но след малко ще се тръгнем надолу. Вау, как изгоряха пажините наоколо. Вау, всичко изгаря обаче наоколо. Окей, както и да е. Помести се, моето момче. Тук трябва да има нещо скрито. Аха, ковчеже. Супер. Да, Себастиан, брилиант, нали? Я да видим какво друго има наоколо. Тези също се дърпат. Opening all of these is tempting. Expelliarmus! Още паячета обаче излизат. Нека да отворим всички. Точно така, може да намерим нещо. Не трябва да поизчисти отново инвентара. Добре, намерихме това, хайде да продължим. Охо, тук ще има нещо със сигурност. Себастиан. О, има още паяци. Expelliarmus! Confringo! Defender! Expelliarmus! Бързичко стана. We've read the world of another spider. I shall sleep better tonight. Да поуберем това. Така. Тук има врати, които трябва да бъдат отворени, но има ли нещо друго скрито? Да, ще трябва да продължим надолу. Но аз искам да отворя тези врати. Къде е Депулсо? Ела, Себастиан, може и да има нещо друго тук. Внимай, почти се подклъзнаха. Окей. Още паяци, които обикалят наоколо. Кой ме удари така по ляволите? Смачкахме този паец. Супер. Дори почти ще изпълним нещо. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine though. Confringo! Добре, изглежда, че не може да продължим от тук, но пък си заслужаваше.
да се разгледа, както се казва. Интересно как расте наистина нещо вътре в тези катакомби. Има светлина, така че защо не, пък всъщност. Добре, тук няма нищо. Хайде, Себастиан, нека да продължим напред. Да видим дали ще намерим твоята реликва. Да видим. Не може да отворим нищо друго насам. Ето тук има обаче. Може би трябва да го изгорим първо, да. Страхотно. Ето така. Ще поразчистим наоколо, за да може да видим има ли нещо друго, което да измъкнем. Малко парички. Добре, я да видим. Тук нищо. Поне опитахме. Ревелио ми показва, че съм пропуснал някои неща. Да. Нещо ето там отдолу. Добре. Неидентифициран обект. Окей, хайде, Себастиан, да вървим. Окей. Тук става интересно. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Странно е. There's something here by the altar. Има нещо тук при ултара. Я да видим. Бележка. I foolishly mentioned the relic in my report and was reminded to leave it where it lay. But research must come before my fealty to the rules. I sense something about this relic. I was told that those chosen by English oak once have powerful intuition. I believe it. Therefore, when no one was looking, I acted. I conjured 2 barricades to isolate the relic. Ancestors forgive me, but I used their very bones as the key. I plan to return to it, but first I must ready myself for our next assignment, learning the Imperial's curse. The spell is set to serve well against enemies. Добре, я да видим. What did you find? Себастиан, трябва да научим още едно проклятие, моето момче. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Okay, I'm interested in seeing that student report. Where do you think these diary pages come from? Искаме да видим все пак и това, ще се научим. Така може би ще е редно да проверим все пак репорта на този студент. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it. But I surmise if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. Добре. А откъде според теб идват тези неща? Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Добре, нека да започнем с разгадаването на тази загадка. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Така, разделяме с Себастиана, я да видим репорта. The catacomb assignment yield more than I imagined. Learning about our ancestors was illuminating. However, I stumbled upon something else I could not ignore. In an area behind the great room, which has suffered decay, amid the turned over sarcophagi, I discovered an
oddly shaped relic. Immediately I sensed its power. I would be thrilled to study the relic further if only the removal of object were allowed. There's Интересно. more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Да, ето тук. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Себастиан, ти ли ще отвориш? Или аз? Ще опитам с депулсо, приятелю. Отдръпни се. Добре, няма да стане така. Но ето тук може да отворим тази. Така. Внимателно. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Спокойно, Себастиан. Аз ще прегледам наоколо. Окей, нека да отворим, може да има все пак нещо, което да ни послужи. Ето още кости. Добре. Малко забравено злато. Тук няма нищо. Тук има още малко злато. Тези кости съм сигурен, че ще ни послужат. Нека само да хвърля едно око отново наоколо. Ето още кости. Мисля, че знам какво трябва да направя с тях, но все пак ще видим. Ще отворя всичко възможно наоколо. Охо! Окей. Бързо се справихме с този пак. Добре, както каже Себастиан. Така. Продължавам да изследвам това голямо помещение и мисля, че свършихме с изследването. Нека да видим. Ако вдигна тези кости... Дали ако ги поставя ето тук? Охо. Да. Когато ги поставя ето тук близо до вратата, започват да се изграждат. Най-вероятно ще направят арка и ще се отвори. Ето тук има още една купчина. Страхотно. О, да, супер. Хайде да вземем и последните. Елате тук кости. О, да. You've done it. Успяхме, да. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. Добре. If this archway's been barricaded, we can find a way through. Да. Хайде, Себастиан, тук обаче ще стане напечено, съм сигурен. Before we trudge on further, I've just realized something. Какво? The student's diary mentions the Imperius curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, Окей. but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Какво, Себастиан? Не! Как ще ме учиш на непростими проклятия? Разбира се, че искаме да го научим. Я да видим. I'd prefer not to learn the Imperius. Yes, I'd like to learn the Imperius. How do you know the Imperius? И what does learning the curse entail? Нека само да си зададем набързо въпросите, това може и да го изрежа. Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. Добре, а ти как го знаеш? Where did you learn the Imperius curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Мисля, че искаш да знаеш да го научиш. Добре, в такъв случай. Yes, I would like to learn the Imperius curse. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake.
You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Добре, нека да я научим. Империо. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Охо, нещо идва каза. О, естествено. Научихме Империо, приятели. Току-що. Ето, само за да ви покажа. Имаме Круцио. Имаме Империо. Остана ни само Авада Кедавра. Което ще е последното брутално нещо, което може да научим. Не съм сигурен дали да не сложа сега Империо и Круцио в моите магии. Знаете ли? Нека да ги сложим. Може и да не ги използвам, но кой знае. Ще видим. Себастиан, как ме поквари да уча тези магии. Добре, нека да разгледаме наоколо. За сигурност има още неща. Вау, има огромни паяци. Така е, тук има още една врата, която може да отворим. Нека да проверим какво има наоколо. Още една барикада. How gracious of you. Добре. Тук със сигурност ще отворим и знаем как с костите ще образуваме арка. Но Себастиан, ела. Ела, приятел. О, ще е по-забъркано. Добре, не, аз искам да отворя тук. За да видя какво има наоколо. Ето, тези хора държат символи. Да, ще е интересно. О, аз се помести, това ще е за бомбарда направо. Бомбарда! Оу, не. Я да видим да пулсо. Не, я да видим Левиосо. Не. Това ще е интересно, приятели. Нека да видим. О, пропускам нещо. Така, основното ни е да намерим ето това тук, но знаете, че обичаме да се ровим навсякъде, така че нека да видим тези паечета, ако ги победим, какво ще получим. О, добре, трябва да внимавам повече. О, къде ме удари? Драматично, дигнахме и левел, но... Така, нека да посъбера това. Да проверим какво се случва наоколо. Със сигурност ще трябва да разгадаем още една загадка, за да преминем нататък. Оу, леле. Наистина си катакомби. Добре. Ковчежите. Няма нещо за отваряне. Я да видим. Има горе някъде. О, и тук наляво. Добре. Има още битки очевидно. Добре. Да, така ще направим, Себастиан, само да
Да поизбием още малко паяци, какво ще кажеш? Окей. Тук има малки паечета. Just as the student's summary described. О, I doubt епично anyone's been here ковчеже. in quite some time. О, страхотно. Легендарен предмет. Revelio. Така. Вече може да се насочим насам. Perhaps we need to pull the handles in the order of the symbols on the tablets. Хайде, Себастиан, ела с мен. Нека да разгадаем тази загадка. Revelio. Тук има някакви неща, които пропускаме, обаче ми се струва. Така. Така, така. 3 са. Добре, нека само да вдигна тези кости, да ги поставя тук. Другите ще ги отключим. Така, я да видим символите. Това и това. И тук е това. Добре, нека да видим. Това ще е отгоре. Това е за накрая, но и това отгоре. Това. Това. Я да видим, ще опитам. Първо ще издърпаме това. После ето това. И накрая ето това. Окей. Отворих нещо. Не съвсем обаче. Добре, за да отворя ето това, ще трябва да издърпам този и ето онзи символ. Би трябвало да се отвори ето това. А не, ето това се отвори. Супер. Така, трябва ми още едно. За да отворим това, ще трябва да активираме първо ето това. И след това ето това. Идеално. Но тук няма нищо, добре. Кое да сме отваряли? Ето това мисля. Хайде. Този символ и ето този символ. Кое се отвори обаче? Не виждам. Хайде де. Сигурен съм, че трябва да са... и ето онова трябва да... Също това. И ето това ще отворим. О, да, екстра. Ще се справим, Себастиан. О, да. Какви интереси ще ги пуска Себастиан. Айде, нека да продължим напред. Да видим какво още. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Окей. Да, тук ще има битка. Предполагам. Още паяци, хайде, да. Как ме удари. Incendio, Expelliarmus. Potato. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Defender. Incendio.
Incendio. Confringo. Protego. Incendio. Confringo. Bingo. Айде, палече. Откажи се, моето момче. Confringo. For a moment there I thought that'd never end. Помисли, че няма да свърши, а? Добре. Тежки битки с паяци тук. Но ще ги направим, ще минем всичко, разбира се. Трябва да продължим напред, очевидно. Окей. Revelio. Така. Нека да вземем малко отвари, защото се хилва. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Чакай малко, Себастиан, не се предавай толкова бързо, приятелю. И Lost Relic Illustration. Ето е илюстрацията на загубената реликва. Изглежда доста странно. Окей. Ето и бележка. The relic contains abundant potential. Its possibilities could benefit not only wizard kind, but the world. But the dark sacrifice involved to release its imminent intent may be too great. Until we know more, please do not remove this relic. Трябва някаква... Ето я реликвата всъщност. Look. Бързо я намерихме. Нека да говорим с него. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Да видим, we should leave it alone. We need that relic. Трябва ни тази реликва. Все пак сме с Себастиан тук, за да помогнем на сестра му. Сигурен съм, че ни трябва. I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. Okay. I must keep this relic secret. Especially from my uncle. Нека само да отворя тук. Това да видя какво има. Добре. Изглежда, че успяхме. Leave the catacomb. Трябва да излезем. Изходът е наблизо. Има някой там. Това ако не е Оминис. От дяволите. Ominous. Не. Ominous. Става страшно. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows. I won't step back from a fight. Can't believe this. Добре, ще трябва да убедим Оминес да ни пусне. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Много добре. Нека да говорим с Себастиан. I cannot side with you. Sebastian's right. Тук може би е въпросът дали ще продължим да следваме Себастиан до край или ще се опитаме да го спрем. Така сме тук. Ще продължим да бъдем с Себастиан. Не мога да се съюзя с теб. Себастиан е прав. Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Imperio? Да, точно това.
That's what I'm saying. I would take all responsibility. This could save your friendship. I know how to cast it. Sebastian taught me. But I won't do it unless you agree. This is insanity. I can't believe you would ask this of me. Sebastian is never going to give up trying to cure Anne. If you try and stop him now, he'll never forgive you. Fine. This is unfathomable. But I suppose if you want that responsibility, it may just save what is left of my friendship with Sebastian. Remember, this is what I was telling you about the dark arts. They come with a cost. You may well regret making this choice. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. О, вау. Imperio! О, боже. Подчинихме Оминис. Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. О, боже. Какво ни стана? Какво Sebastian, направихме? come on. Хайде, Себастиан, идвай. What did you do? Какво направих ли? Imperio. Каквото It was беше the only нужно. way to get out of here without a fight. Ominous, I'm sorry. Sebastian, we have to go. Хайде, Себастиан, по-бързо. Направи каквото искаше. Ти го искаше, Себастиан. Аз само ти помагах. Леле. Използвахме непростимо проклятие върху ученик, приятели. Не знам дали ще ми се размине. Това е брутално. Я не дали ще може да излезем. Did we do the wrong thing? Дали You need the направихме relic. погрешното нещо? I know. But not like this. Знам, но не Ominous така. and I agreed. Surely there's a difference between casting Imperio on someone without their knowledge and casting it with permission. I understand what you're saying. I do, but I've taken full responsibility. You have my word. Добре, как да излезем от тук? we've always looked out for each other, Ominous and I. I hope he knows that hasn't changed. Знаете ли, тук има ковчеже, да видим дали ще мога да го взема. Accio! Не, тези врати са добре затворени, не знам как да ги отворя. Хайде да излизаме. Какво направих, приятели? И аз не знам. Дано да е за добро. Ще видим в продължението на играта, разбира се. How long will the spell last? How long must Ominous stay in the tomb? The curse is lifted already. He'll easily find his way out of the catacomb just as we did. He'll be all right, Sebastian. Хайде да се върнем в Фелдкрофт. И да видим дали реликвата ще помогне в спасяването на сестра му. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. Но какво се случва тук обаче? Този пушек не ми харесва. Oh no, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. Да. О, не. Мисля, че са ги нападнали. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Да побързаме. Let's hurry. You can't stop us. Expelliarmus! Incendio! Confringo! You little maggots, don't you back me! Expelliarmus! What's the point of this? Expelliarmus! Incendio!
Incendio. Window. Sebastian, be careful! Ringo. They'll retreat. We'll make them. Stupid. This shouldn't take Confringo. Defendo. provoking them. I'm handling it. Incendio. Protego. Stupid. Confringo. Expelliarmus. Окей, успяхме. О, не, Ан. О, не. Какво се случва? Дяволите, не. О, използва непростимото проклятие тук. О, вау. Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. Охо, ужас. Нали трябваше да се крием, Себастиан? What Какво did my става? uncle expect me to do? The Imperius curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Колко апатично се усмихва моя герой. You did that, I think it may have been the wrong choice. Може би е бил грешният избор, но като цяло е спаси, така че. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Добре, изпълнихме и това. Може би трябва да поправим това и с Хамлета. Нека да събера предмети, обаче. Защото тази битка си заслужаваше. Reparo. Окей. Ще трябва да говорим с чичото на Себастиан, да се опитаме да го убедим, че той е направил правилното нещо. Естествено, инвентори фул, секунда. Нека да говорим с чичото на Себастиан. Да се опитаме да го убедим, че може би е направил правилното нещо или не. What was he thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Но точно това ще правим, ще го защитаваме. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. No. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Ужас. Ми опитахме да говорим с него. Sebastian. Quest complete все пак. In the shadow of time. Не съм сигурен доколко е прав Чичо му или колко е прав Себастиан. Това оставям на вашия морален компас, приятели. Аз успях да изпълня и този квест, и който се стори доста интересен. Научихме още едно непростимо проклятие, Империо. Остава ни още едно, Авада Кедавра, и ще имам пълния комплект магии. Но доколко е добър този избор или не, вие ще ми кажете. Очаквам вашите коментари. Бих се радвал да се абонирате за канала, ако все още не сте, да ударите по някой лайк, да споделите с приятели тези видеоклипове и с огромно удоволствие ще ви очаквам в следващия такъв клип.
А до тогава, приятели, както винаги, аз бях Скавенджер, вие най-невероятната публика на света и до следващия път!